сме се събрали тук само за да ви покажем номинациите на нашите випове. Тази вечер Big Brother изпълнява още една, дори по-важна, можем да я наречем и обществена функция. Всеки момент в къщата ще влезе един неочакван гост. Той носи със себе си годежен пръстен и свито сърце, защото след секунди ще предложи брак на своята любима майка на детето му, любовта на живота му. Това е момент, за който и двамата мечтаят, въпреки че го отлагат от години. Ханес вече е готов да зададе най-важния въпрос в живота си, докато Мариана дори не подозира, че ще трябва да отговори веднага. Тя е затворена с останалите съквартиранти в къщата и никой от тях все още не знае какво се подготвя в градината на 5 метра от тях. Но годежът е само върхът на айсберга. Преди заветния миг, нека да видим какво се крие под повърхността на връзката между Мариана и Ханес. Ханес е сомелиер. Той е партньорът на Мариана от повече от 4 години, а връзката им се развива като в сюжета на стар български филм. Мариана е на почивка на морето, а Ханес работи в хотела, в който тя е отседнала. Когато за първи път я заговаря, той дори не знае, че Мариана е звезда. Влюбва се не в песните или славата й, а в самата нея, такава каквато е. Кавалерското му поведение и неподправеният италиански чар веднага правят впечатление на певицата и оттам всичко е история. В следващите години двамата затвърждават връзката си, а любовта им дава плод. Мариана ражда на Ханес дъщеричка, малката Мария Магдалена. Въпреки това, скоро в жълтата преса се появяват спекулации, че двамата са разделени и Ханес си е заминал за Италия. Нищо от написаното не се оказа вярно, а самата Мариана лично развенчава всички слухове и отрича подобно нещо да се е случвало. Двамата са още заедно, но на въпроса ще има ли сватба, певицата винаги е отговаряла уклончиво. До днес. Как ще свърши приказката на Ханес и Мариана? Ще разберем още сега, наживо във Big Brother 2012. Диана, и ти имаш сходна съдба с американец, чужденец. Любов, дете. Така е. Имате прекрасно. Вълнуваш ли се от това, което предстои на една твоя колежка, на една българка? Наистина е много вълнуващо, особено след като тя толкова го е бленувала и толкова го е чакала, искала и така нататък. Смятам, че ще бъде много вълнуващо да се види. Нямам търпение. Господин Папазов? Щом тя ще бъде щастлива, но аз лично много не се вълнувам. Какво да кажа? Мога да предложа обаче Юлиан да забрави страстите и да изпее на много елята, като стане това. Това е много интересно. Защото аз да пея е несериозно. Напротив, ще бъде най-искреното нещо, което можеш да направиш. Но наистина, мисля, че това е... колкото и да говорят жените, че, примерно, не искам да се оженя, не си представям, мисля, че всяка жена чака момента, в който ще дойде човека, който обича, ще й поднесе пръстен и ще й предложи брак. Въпросът е дали е на време или вече си го пречакал този момент. Винаги е време. Не, представи сега, ако е разстроено от номинацията, винаги е време. Те са млади хора. Октавата и изведнъж тук как ще цъфне. То горе-долу е така? Да, е така. Предполагам, че не е предполагам, то не е нагласено. Абсолютно по естествен път. Вижте каква в живота, какво може да ти предложи. Винаги е на време да кажеш някой, че обичаш. Винаги е на време да кажеш някой, че искаш да живееш с него пред всички останали хора, пред цяла България, така че винаги е на време. Мъже, казвайте на жените си, че ги обичате. Винаги е на време. Така е, Лара. Дами и господа... Да се извиня, че не съм на вечерята. Мар ги обичам те. Дами и господа, моментът на истината дойде. Ханес вече е готов в градината и чака шторите да се вдигнат, за да види майката на детето си и за първи път наживо отблизо месец и половина. Сега Big Brother ще направи най-голямата изненада, която някога е правил на съквартирант. На Мариана. Нека да видим какво се случва наживо в къщата и да се надяваме в този наелектризиращ от емоции момент Мариана да не си глътне езика и все пак да успее да каже да. Той хасе бе да снем, бе. Има някакъв човек? Говори Big Brother. Никой от съквартирантите няма право да напуска територията на къщата, освен Мариана. Ще се жените!
Grumpy. So don't smoke all the cigarettes alone. Няма да те оставя сама да изпуши всички цигари. I have to speak with you. Защо? I have to ask you something. Искам да те питам нещо. Дали имаш малко време? Oh, sure. Сигурна ли си, че имаш време? Гледай да плачеш. Because I have to concentrate. Защото все пак и аз трябва да се съсредоточа върху това, което искам да те питам. Ще се омъжиш ли за мен? Да, ма. Дами и господа, супер емоционално. Чухме предложението на Ханес. Естествено, всичко останало, отговора на Мариана ще видим утре от 8 часа по Нова телевизия в извънреден епизод на VIP Brother Life. Това са законите на телевизията. Дианки, да започнем с теб. Ти се разплака. Уникално вълнуващо. Поне на мен адски ми въздейства. Много дълго го е чакала този пръстен Мариана и... Тя как се разплака също беше страхотно. Просто Ужасно готино. като го видя... Това е така, просто сякаш... има любов между тези хора. Това е. Шоу, телевизия. Обаче тук няма... Тити няма телевизия. Няма телевизия, няма жокери. Тя го е заслужила. Дори Юлия ли прости? Разбира се. Това беше най-истинския момент в Big Brother 2012. Браво, Юли! Пред любовта всички сме... Най-истинския и може би най-смисления. Нека да бъдат щастливи заедно, нека да имат още деца и нека да са толкова щастливи, колкото бяха в този момент. Изключителен момент, наистина. Изключителен. Има ли някой от вас дори грам съмнение в нейния отговор? Не. Тя го даде. Тя го даде, наистина го даде. Лара, какво Говорихме видя ти? Видях нещо много истинско и нещо още по-истинско от факта, че е планцук и чехли. Толкова е... То в това му е и чара, може би. Да, толкова е чаровно и толкова е прекрасно, много повече, отколкото клишетата с пръстен в чаша шампанско и бля-бля-бля. Истинско беше, Мариана виеше като изненадана, прекрасно влюбена жена. Вярвам и на любовта. Наистина да напомним секунди след като е номинирана тук по нашите вътрешни правила. Няма никакво значение Казвам вече го за все нея. пак какво се е случило в душичката и в тялото й. Сега тя е спокойна. Истина е, че тя преди появата на съпруга си имаше много мъка в душата и много некоректност. Поне на днес ние живеем в тази държава, в която човек е способен да направи медиите, извинявам се, че съм гост на сериозна медия, бяха разбили живота й, абсолютно незаслужено. Аз съм много близък човек и знам истината. Когато я обвиняваха в връзка с президента, аз като негов близък и заедно бяхме част от инициативния комитет на неговото издигане. Не мога да бъда на 100%, но на 99% сигурен съм бил, че съм бил до нея и съм бил в живота и знаете, че понякога мъж и жена могат да бъдат близки, без да имат сексуално привличане. Естествено. Как го преживя тя тогава? Много тежко. И когато се появи този мъж, тя беше щастлива, но ето, може би истинското щастие изпитва тази вечер, защото той се появява, детето, но едва ли не официоза на една голяма любов е този ритуал. Знаеш ли, Така Ники, че- ако Юлиан казва, че Люси и Камелия са много готини и много добри, те са, защото имат тази любов и ежесекундно могат да й се насладят. Ако това се беше случило с Мариана по-рано, щяхте да бъдете свидетели на това, че Мариана може би и от тук нататък ще се промени и ще бъде много по-добър човек.
сигурна в себе си и в любовта си. Ама Юлиан много се обича с неговата Юлия, това съм сигурен. Диана с Лес, страхотна любов също. Това е което ни крепи. Аз също. Това е любовта. Наистина всичко останало загубва абсолютно всякакъв смисъл, когато ти знаеш, че този човек също теб те обича, а тя сега вече е спокойна, защото прекарвайки месеци нещо в къщата, тя имала съмнение, още повече, че не получи писмо от него, не знае какво се случва навън, дочула нещо, не дочула, чувства се виновна поради една или друга причина, сега вече е щастлива. Мисля, че нищо в момента не интересува Мариана повече от този, може би, най-прекрасен момент, заедно с момента на раждането на дъщеря й. Може би това са двата най-прекрасни момента в живота и не знам, предполагам, че е така. Така че нито номинации интересуват, нито нещо в къщата, нито нищо. Оттам нататък тя лети някъде в... Факт. Да, любовта е победител, точно. Не, това показва, че... Това показва, че тук не става въпрос за игра. Тук Big Brother, продължавам да твърда, това не е игра, това е живота, сниман 24 часа. И хората трябва да се държат така, както се държат в другия живот, в който не те снима 24 часа. Тя се държа по най-истинския, най-прекрасния начин, който може да държи. Това е наистина една изключителна сцена, на която бяхме свидетели и не си представям вариант да е по-трогателно от това, което видяхме. Аз много ви благодаря на четиримата. Станахме свидетели на нещо невероятно в тази телевизионна вечер в България, 2012 година. Може би пикът, както каза ти Юли, и го определи правилно на сезона. Истината, характерите на хората, чувствата им, любовта им. Цял свят няма сигурно особа в Big Brother. Страшно ви благодаря, че го преживяхме заедно. Точно така, и с такива шаферки като тризначките, ние трябва да вървим напред. Ние трябва да вървим напред. И викаме те и тебе за шаферка. Благодаря ви. И така, има ли шафери? Дами и господа, с това завършваме днешният изключително емоционален епизод на Big Brother. Имаме предложение за брак, имаме пръстен, имаме любов под звездите и най-големите звезди на България под един покрив. Имаме реалити и всичко това се случва пред абсолютно вашите очи. В понеделник някой от тримата белязани ще отпадне, но не това е в мислите на Мариана в момента, въпреки че тя е номинирана. Как отговори тя на предложението на Ханес? Прие ли да стане негова законна съпруга, след като чака толкова дълго да й поиска ръката, или се отказа в последния момент? Ще остане италианецът да пренощува в къщата с жената на мечтите си, която не е виждал повече от месец, или че си тръгне с пръстен в джоба и сълзи на очите? Ще има ли випове горчиво? Те се чука вече. Ще има ли чупане на питки и хвърляне на жартиери? Бъдете с нас и утре, четвъртък, от 8 вечерта, когато в нашия извънреден лайв епизод ще научите отговорите на всички тези въпроси и надълго и широко ще обсъдим всички невероятни събития от тази любовна вечер. Сега ви оставям с програмата на Нова телевизия и Господари на ефира, в които никой никога не е правил предложение за брак на живо, защото са на запис. Гледайте ни утре, защото Big Brother гледа вас. Чао! Обичаме ви! Цялата романтика е факт. Аз си мисля сега. Идва зимата, ще разказва приказки и минат. Такива мисли през главата. Той си е сложил да изглежда като Джеймс Бонд. Гледай. Чакай да дойде. Аз съм го виждал един път в един клуб. Бяхме всички много подпинали. Аз съм го виждал много пъти и викам какъв този човек там. Как се барна со? А той седи. Сигурно не е българин. Вече ми сега не е българин. Не,